Някога великият Корузо, когато е пял, когато е приемал аплодисментите на публиката, не се е покланял на президенти, на царе, на княза, а се е покланял на галерията. И като са го питали защо се е покланял на галерията, той е казал: ако ме разбира галерията, значи моето изкуство е реалистично. Затова ние днес ръкопляскаме, че мира остана при галерията. Тя остана при тази галерия, която да може да разбира нейното изкуство. Затова ние много трябва, много, много трябва да я благодарим. Другото, което искам да кажа, че мира остана верна на своите учители. На стария Илия, на бай Илия Петров, на артиста Дечко Узунов, на вечния Бешков. На Бешков най-много. И затова в нейното изкуство има толкова реализъм, има толкова топлота, има толкова правдивост. Какво мога да кажа още за мира? Мога да се кажат още много, много хубави неща. Те заслужават, думите заслужават да се кажат за мира. Гледах нейните картини и искам тук официално пред всички вас, пред пещерци, да й се извиня. Аз винаги съм приемал мира с това детско сърце, което тя беше една и си остана една от големите наши илюстраторки. И на детските книжки, и на големите книги, и на списанията, и на учебниците. Сякаш, като че ли вежи у нас стихотворение, тази малка къщурка на спомените аз не бих сменил и за царските палати. Но сега аз се срещнах с голямата портретистка и сякаш в нея възкръсва Елена Гранчарова. И затова моля мира да ме извини, че винаги съм бил против тя да рисува картини. А тя наистина рисува хубаво. Ето защо, мира, ние те благодарим и за традицията, и за любовта, и за реализма. И винаги гледай галерията. Благодарим ти. Уважаема госпожа Лечанска, радвам се и сме щастливи, че ти си тук в пещера, тук сред нас. И уважи нашата поклонница. Нека да ви напомня за пещера, общият знак, с който ще изличава. За мен пещера ще остане винаги скъп. Така както днеска децата се радваха, тук дойдоха една група деца, невероятни бяха. Толкова духовно беше тяхното отношение към картините, към всичко, което видяха, че на мен ми се сви сърцето и казах, дали някога съм била такова дете. Дадам да продължа да рисувам до последен дъх. Благодаря за всичко. Аз обикалям често из Европа. Пътувам, именно в Италия най-много пътувам. Там правих изложба, там също получих много добри отзиви, много, много добри отзиви. Върнах се тук и обиколих и други страни. Ходих по Америка, където направих тези две картини. Но нищо не можеш да ми стопе сърцето, както България. Отидох в Америка за една година и се върнах на третия месец. И да се върна в България, защото тук хората са. Пещера от 400 години имаме родословно дърво. Аз на времето го разучих горе-долу това дърво, защото мой братовчет първи замина за Америка, остана там и отнесе този грамаден лист с дървото на него. Но аз си спомням. Това е много стар род, раковия род, се казва. Те са водят началото си от Бенковски. Бенковски техния род е бил това. След това моята баба остава тук да живее в Пещера с нейната сестра, която има дъщери, също три дъщери. Моята баба има две дъщери и двама сина. Живея в тази къща, която е на улица Чик, която сега е на 50-те дни там на Хибоя. И съседствие в... Баба ми има двама братя, значи двамата братя, един е Петър Раков,
който е бил много верен приятел на Яворов. Двамата са пишели стихове заедно, живеели са заедно. Накрая се записват в Революционния комитет за освобождаване на Македония, където обаче, за жалост, моят дядо е бил хвана. Той дядо, аз не съм винаги, ме съм навикала Буйчо Петър. И той бива заточен на остров Родос, който там преживява целия си живот, разболява се от туберкулоза. Малко преди да умре, от Русия пристига на остров Родос художника Иля Перфанов. Един великолепен, изключителен художник. И му прави портрет. Този портрет е сега при мен. Аз от 5 годишно дете съм тук. Идвам тук. Любимите ми спомени не са в самия град, но реката на града беше любимото ми място. Непрекъснато се бряг вътре в водата на реката, ходих при Ябълковите градини, при голямия орех, който сега не съществува вече. Улиците толкова не ме впечатляваха, колкото хората, които вървяха по улиците. Хора, които не срещах на друго място. Хора, които бяха буквално свързани с самата природа. Толкова близо до природата, че ако отнемеш хората, природата остава сирак. И ако отнемеш на хората, природата, те остават сирак. До такава степен съм по голяма връзка усещам. И това беше най-любимото ми място. Имах един дядо, който имаше кози. Разхождах се с козите. Даже един път легнах под една коза и бросах от нея. Така ми хайде се. Както правят козлета. Защо пък я не мога на 5 години дете? Може да го направи. Другото, което ми хареса, черквите ми харесваха тук. Старинните неща. Ходих с един мой братовчет, пак малък, който живее с мене. В една пещера, тук извън София, извън пещера, много голяма пещера. Мисля, че си не съществува тази пещера. Ние лазихме, за да се вмъкне вътре, вътре се отваряше невероятен салон, ми казвам. И това е, което ми харесва на пещера. Тази зеленина, тези толкова чувствителни, нежни родопи, които приличат просто на негова майка, която пази своя народ. Невероятно е. Всичко това като някаква приказка ми е звучало днеска. И дано да се видиме. Всичко това, което се казва, пред нея прибие очички, които си вързва. Като да аз съм върнен помощ. Така ли? Да. Много се радвам, че харесвам това, което правя. Аз самата някой път не мога да разбера какво правя, но... Имам и сили да рисувам. Да даде ти издавери на изкуството на мен, но за сега... Аз познавам цялото единорно, че ето останете бъдеш на Бервайна. Точно това ще трябва някакъв път да говоря с вас. Тие дървете, че нищо ли ама аз и не мога да се уръщам. Еми, родословните дървета. Аз за тях говоря. Родните дървета. Чунки им са стилни, не знам. Да.